Уважаеми дами и господа, дори когато съм изглеждал смешен през студентите 5 години, публично относно туп, кой си тиват, нали? Това е пример, без това, което съм казал, нещо, което е било с начина моя тон, баса, както и нещо, с което е било в миналото, е достатъчно да капрам кое е сериозността относно коза, мострата. Аз предложението на себе си спрямо представянето за страховане относно авторски права. Чак нещо, което съм направил тези 32 години до днескашна дата, 27-28 април, относно една годинка. Или не обръщате внимание на датата и на месеца, защото изречението е 32 години създателно нещо, което по правилен начин по българско конституционно право за авторски права. И не случайно съм го пиша плюс 18 години и плюс 55 години за контрол относно тя системата е въвела. Контрола, просто аз съм в тази част, където са хората в моите сектори и тези, които са любознатели от любопитство. Дали винаги има по един човек, който да любопитства ли? То е нормално, аз не страдам или двама, или трима. Аз не страдам от парудна ситуация на ти погледна себе си, защото влезе някой път и там, където ти самия беше свидетеля на канала си за показването два пъти или повече от 5 пъти или 12 пъти. Защо? Поради системата. Дали е така, може и така да се констатира, пък да спечеля повече, ако не е така. Но не съм се бъркал толкова много в системата на Google в интернет, но пък спечелях 4 пъти от това, което казах. Или метода, начинът на теория на практика в информационните технологии, общо, ясно и точно, е разширението на любознателността да почетете нещо, което и аз по същия начин или мислим по различен начин и по различен начин се печели от това, което е споменато в Sperm, X, Mi, Cloud, Bank, CC, Bank.